Какво става, хора? Тук сме на летището в Меминген, където аз и брат ми сме дошли да изпълним една огромна мечта, а именно да посетим матч домакински на любимия ни Байер Мюнхен. Който ме познава, знае, аз обожавам футбол, обожавам немския футбол, качествения футбол. Затова сме тук да ядем, да пием бира и най-вече да споделим един страхотен момент. След малко хващаме автобуса към Мюнхен и ще се включа вече по път за стадиона. И така, вече пътуваме към стадиона. Футбол арена, насам сме. Разбира се, моя компаньон, ми ермано, кръвта ми, the one and only. Ти си ми кръвта на мен. Кажи ми сега, какво очакваш? Ти си бил вече тук. Какво мога да кажеш за града, за стадиона? Ще го помниш цял живот, ще утре пак да си тук. За града, утре по слънцето ще го видя силно в малко по-позитивна гледна точка. С една биричка в ръка и с... Дано го и помним, дано го и помним. Да, ние забрахме. О, виждам го. Вижда се края. Bienvenue. Сервус. Влизаме. Ето ни влизаме. Уникален, огромен, да го видиш на живо е просто нещо сюрреалистично. 300 и какво сме? Чакай се. Ние сме 215 блок. Тамън. Отворено как снимаш? Давай, така. А? Давай. Айде. То нищо не се вижда. Ще види, че е тъмно. Трябва да по стълбите. Какво беше? 215. Това е 16. Това е наш. Това е My Direction. Ама вземем ли една бира? Преди мача. Бекенбауер горе. Точно над ултрасите се. Топа.
Само искам да кажа, че на новия стадион в Борисовата градина седалките ще са 1:1. Модела се казва FCB за сектор на армията. 1:1 ще са. Все едно ще превзема Полша. Голямо ти е здраво и си в кондиция и те пуснат на терена, как се представиш? Като 70 хиляди човека... В смисъл, ще мога някакви пасове да раздаваш? Като 70 хиляди човека си длъжен, ама предвид условията, което си поставя, аз лично, макар да съм крило, влизам в центъра да раздавам пасовете. Бокс то бокс. Така.
така свърши мача, прибрахме се с метрото, сега сме в центъра, взехме екипчето. Сега покажи, да. Тук сме на централния площад с БАМ, бруталната община, Мариен плац. И сега отиваме да хапнем традиционна немска кухня, наденички, грено вино, бира, шницели, всичко. И след така изморителния ден ще се прибираме. Казаха, че мога да дадеме. Ако видим места, сядаме и питаме. Току-що ядохме в най-старата огромна бирария в Мюнхен. През 1589 е открита. Прилича на огромно средновековно хале, където има над 2000-3000 маси сигурно. Не преувеличавам. Постоянно летат някакви бири, джоани и всякакви работи. Сядаш където можеш, викаш, спираш и просто сграбчваш сервитьор, за да те обслужи, но супер вкусно, супер хубава бира. Сега сме тръгнали малко да поразходим. Тук има някакво флашмобче. И така, като цяло доста забързан ден за мен и моя брат, но бих казал напълно програма Максимум е оползотворена. Добро утро, второ утро. Тук сме вече извън хотела. Направихме една много приятна закуска. Много хубав хотел и сега потегляме вече по китайски туризъм, по забележителности. Хубаво време, снимки и след това вече се насочваме към автогарата и към летището. И сега вече се пускаме към центъра, а именно Стария град, където има много история за разглеждане и колко се може ще ви разкажа. Айде. Искам да ви покажа вчера къде бяхме. Ето тук в Хофбраухаус. Искам само да погледнете цялото това бялото, което виждате като сграда, е бирарията на 3 етажа с история от повече от 6 века. 6 века пиене. Тук сега сме до Фрауенкирхе, което всъщност е... даже можем и да влезем. Ето тук влизам, да.
Очаквах да е по... Не бял. Та Фрауенкирхе е тяхното мюнхенското дуомо. Църква в готически стил, катедрала, която е силно разрушена през Втората световна война от бомбардировки. Има една много яка снимка, ще я приложа в видеото. Но след това е възстановена в този си вид. Често казано, може би очаквах да е по-изрисувана или по-интересно, впечатляващо направена, но и така е внушително. Ето тук да видите отвънка емблематичните две кули на Фрауенкирх. Добре, продължаваме към Сейнт Питър. Името на Мариен плац, на този площад, на който сме в момента, идва от статуята на Дева Мария, която е в центъра, позлатена, разбира се. И издига се и Сейнт Питър, ето там зад нея. Едно нещо супер популярно за историята на Мюнхен е всъщност, че това е сърцето на национал-социалистическата партия на Хитлер. Тук не знам колко е подходящо да казвам това именно. Все пак от тук тръгва цялата му популярност. Тук през 1923 се провежда така наречения бирен пуч или мюнхенски пуч, което е един вид преврат от съюзници и съмишленици на Хитлер към тогавашната управляваща партия. Той е неуспешен, разбира се. Тогава той е арестуван, но точно заради това негово действие придобива супер голяма популярност. И от Мюнхен тръгват всички митинги и цялата популярност на партията му. И какво ви кажа? Останалото е история. Бам-бам! Ще пукна. Хубава панорама. Струваше си. Слънчето. Че е тук да сложа трайпода. О. Айде, бро. Cheers. Здраве, добър завършик. Прати ми на майче. Колко малко му трябва на човек. И така, скъпи приятели, вече сме на автогарата в Мюнхен. Дойде и краят на нашето пътуване, нашите 24 часа в този наистина много хубав, подреден, красив град. Дишащ футбол, дишащ бар Мюнхен, хубава бира, хубави хора, хубава храна, хубаво време като цяло, всичко много ни хареса. Надявам се скоро пак да имам повод да правя такива видеа, надявам се да ви е харесало. И така, ще се видим скоро и може да се абонирате за канала от тук, да видите предишното ми видео ето от тук и така, peace!